Република Северна Македония е държавата, с която имаме, с нейния народ, имаме най-близки отношения от всички други държави, не само днес, но и в миналото. Много хора са дали живота си за свободата на Македония. Това, което е важно днес, очакваме Република Северна Македония да стане пълноправен член на Европейския съюз, но тя трябва да изпълни определени критерии. И всъщност това, че в момента са решили, че ще постъпват по малко по-различен от предварително заявения начин, е нещо, което мисля, че остава горчив вкус у всеки български гражданин. Договора за добросъседство от 2017 година всъщност е договора, който е основата за отношенията, които имаме с нашите съседи. Там, разбира се, много може да се желае както от тяхна страна, сигурно и от наша. Но онова, което е много важно и което много често се забравя, е, че не става дума за български претенции, а за европейски консенсус, в който са включени част от ангажиментите, които нашите съседи трябваше да изпълнят.